Леле се, защо и трябва кофа? И така, говори ли с други деца? Не, по някаква причина те не искаха да играят с мен. Защо? Говори с тях лошо ли? Не, показах им кофата и те се оплашиха. Какво има в кофата ти? Шък, веднага ги извади от къщата да не ги гледам. Мамо, трябват ми тези жаби. Уенсди, защо са ти жаби? Искам да експериментирам с тях. Край, жабите са свободни. Ако искаш да провеждаш експерименти, можем да ти купим комплект млад химик. Съгласете, откажете. Не ми трябват комплекти, искам жаби. Между другото, купих готина кукла за Уенсди. Ето виж. Мислиш ли, че ще й хареса? Тя харесва само страшни кукли. Тя сама си я пожела. Уенсди искаше тази кукла? Не вярвам. Опитай се да я подариш. Уенсди, мога ли да вляза? Влез. Скъпа, какви са тези рисунки? Ето какво ни чака след смъртта. Татко и аз ти купихме подарък. Ето. Приемете, откажете. Благодаря. Исках я. Наистина ли? Харесваш тази кукла? Оф, какво облегчение. Благодаря ти, мамо. Тогава играй. Няма да се меся. Това е хубава кукла, но малко не по вкуса ми. Променете я, оставете я както е. Сега ще променя малко тази кукла. Каква красива кукла е сега. Покажете куклата на родителите. Скрийте я. Ще покажа на мама и татко колко съм добра. За първи път тя хареса кукла, а не някакво страшно чудовище. Тя расте и се променя. Просто й дай време. Добре. Мамо, татко, преправих тази ужасна кукла. Нека да видя. Чак виж това! Wähle aus tausenden Hotels in sonnenverwöhnten Reisezielen zu unschlagbaren Preisen. Schon ab 15 € Anzahlung pro Person. Творческо е! Имам още работа за вършене. Не бъди нервна, скъпа. Веднага трябва да заведем Уенсди на психолог. Мислиш, че е толкова зле ли? Смяташ ли, че това е нормално за едно дете? Права си, да я заведем на психолог. Уенсди, ще ходим на психолог. Гласете се, откажете. Не, няма начин. Не подлежи на обсъждане. Плашиш ме с поведението си. Тръгваме. Няма да ходя никъде. И така, следващият пациент е Уенсди на 5 години. Искам да си ходя вкъщи. Не бой се, момиче, аз не хапя. Но аз да. Труден случай. Тръгваме. Няма да ходя никъде вкъщи. Не бой се, момиче, аз не хапя. Но аз да. Труден случай. Искам да си ходя вкъщи. Седни. Какво ви притеснява? Отказвате, общувате с психолога. Тихо, Уенсди. Докторе, помогнете. Дъщеря ми се държи странно. Тя е мрачна и не иска да общува с други деца. Уенсди, какво мислиш за думите на майка ти? Пазите мълчание, отговаряте. Ако мълчиш, няма да мога да ти помогна. Пазите мълчание, говорите. Добре, тогава можеш да рисуваш, докато майка ти и аз си говорим. Дъщеря ви се нуждае от специален подход. Никога до сега не съм срещала такова. Тя е такава от дете. Не се интересува от нищо, освен от филми на ужасите. Дъщеря ви е обладана от зъл дух. Не мога да ви помогна с нищо. Сигурна ли сте, че сте психолог? Ще търсим друг. Седем години. Толкова съм притеснена. Дъщеря ни отива в първи клас.
вече знае да чете и пише. Всички родители ще завиждат. Гордея се с нея. Уенсди, време е за училище. И така, готова ли си да отидеш на училище? Отивате на училище? Не отивате. Няма да ходя на училище. Как така? Всички деца ходят на училище. За първи път в първи клас. Училището е скучно. Но трябва да ходиш на училище. Ако не ходиш на училище, ще си имаме проблеми. Няма да ходя на глупавото училище с глупави деца.